Въздушният транспорт е най-бързия и същевременно най-скъпият вид транспорт. Основната сфера на използване на въздушния транспорт са пътническите превози на разстояние над 1000 км. Така също се осъществяват и товарни превози, но техният процент е много нисък. Основно предназначение на транспорта е да осъществява икономическите връзки между отделните отрасли както в регионален и национален, така и в световен мащаб. Въздушният транспорт е широка и бързо разрастваща се индустрия. Тя спомага за икономическия растеж, развитието на световната търговия, международните инвестиции и туризма. И следователно е център на глобализацията, който обхваща всички други индустрии. Въздушният транспорт има сравнително ниски разходи на време и финансови средства за изграждане на наземна транспортна инфраструктура. Това преимущество се проявява най-вече в сравнение с ЖП и автотранспорта. Обуславя се от факта, че въздушната среда не изисква никакви съоръжения за осигуряване на движението на превозното средство. Въздушният транспорт е най-младия и най-бързо развиващия се вид транспорт. През последното десетилетие той се наложи като основен за превоз на пътници. Това се дължи на високата скорост на движение на самолетите, която осигурява по-големи предимства при по-дълги превозни разстояния. Голямата височина, на която се извършват превозите, прави въздушния транспорт слабо зависим от физико-географските условия и му дава възможност да извършва превози по всякакви направления. Нуждата за подобряване на продукта и повишаване на неговата конкурентоспособност стои пред всяка компания и проистича от желанието да се наложи на пазара и да увеличи приходите си и съответната печалба.